Ден първи. След една нощ, огласена от котешки молби за помощ, семейството стоматолози Бозалиеви организира спасителна акция. Човек от чистота отвори шахтата, но работата се оказа не толкова проста. Пространството бе прекалено тясно. Той отиде да пита началника какво да прави. Това все пак е чистота, а не Animal Planet, така че началникът му каза да се оправя както може. Доктор Бозалиев изкара рибарски кеп, вместо стръв пуснаха на котото малко каймичка. Безуспешно. Нито един минувач не пропусна да се информира какво става тук. Други животински видове също реагираха. Родната майка на хайванчето, уличната котка Нели, нападна доктор Бозалиева и я надра и охапа. Накрая на богатия на събития ден първи, видимо развеселен и очевидно решителен младеж се хвърли буквално да спасява котето, но то се скри. Ако ви се случи подобно нещо, първо се осигурете втори човек, който да ви измъкне самия вас от дупката. Ние опитваме всичко, както виждате в момента. Кеп за риба, дано да се хвани там, а през останалото време го храним. Дори съоръжение някакво сте измислили. Да, няма начин. Трябва да се направи нещо. И по Animal Planet гледаме как се спасяват животни. Гледаме, ама това са екстремни условия. Какво ще го правим котенцето? Нищо, даваме го на майка му, тя го чака отвънка. Ето е там. Какво мислите за хората, които защитават уличните животни и тези, които имат точно обратната позиция? Сега дума за едно улично животно. Ние сме адски отговорни за това, че ги има тези животни на първо място, защото мисля, че трябва да има някакъв контрол върху размножаването им, а не върху това, което са в момента, в който вече са израснали същества и търсят храна, търсят начин за комуникация с други животни. Аз лично мисля, че бихме могли да ползваме малко западен опит. Домашни любимци се вземат само от специализирани развъдници и се продават само кастрирани, така че няма начин за случайни разплоди и за излишни кученца, или котите, които да пребивават навън. И факта, че котката ви отдраска охапа така жестоко, не промени вашето мнение? Не най-малко. Крайна сметка, аз обичам животни. Жал ми е, че едно същество така бихме могли да го подминем и безразлично, бихме го оставили да си умре, защото ще си кажем поредната улична и те стават жертви на много други работи. Но не бива. Мисля, че това направи повече хора. Ден втори. Сагата със спасяването на котето продължава. То си милка все така жалостиво, макар че доктор Бозалиева е успяла да го нахрани. Нашият екип участва в спасяването с ценни съвети, както се чувства задължен да прави и всеки минувач. Номерът с рибарския кеп не минава, защото котето се плаши. Опитваме с голям клон, пак не става. Накрая доктор Бозалиев доказва максимата, че ученото се е учено и носи валериан от аптеката. Едно памуче с валериан прави чудеса и котето влиза в мрежата. И тъй като в този исторически момент мрежата се държи от нашия оператор Стоян, останалото е регистрирано с фотоапарат. Толкова за една малка история, която сигурно ви се струва незначителна на фона на всичко. Обаче на нас, на фона на толкова намръщени и загрижени хора, тази малка история за спасяването на една шепа коте не се видя наистина много човешка и решихме да ви я покажем. Всички имаме нужда от щастлив край, нали?